Присъхнаха моретата, присъхнаха очите и огънят в огнищата заплака за вода дори. Пръста в камък се превърна, а хората примятаха се като сухи листи. Тогава призовах дъжда, за да спася земята си. Започна да вали в очите ни, започна да вали. Изми дъждът телата ни до костите и ни свлече в пръста. Колко силна може да бъде душата? Дали колкото всяка природна стихия? Време е за дъжд и за неговите лица.